Ние не сме наследили земята от дедите си. Взели сме я назаем от децата си. Това гласи една много древна мъдрост, която с особена сила поставя пред днешното поколение голямата отговорност за запазването на родната планета. Светът ще пребъде единствено и само, ако съумеем да съхраним природата, приятелските човешки отношения и добрите народни традиции. С идеята за мир между нациите и съхраняване и популяризиране на световното музикално наследство се проведе третия световен шампионат по фолклор World Folk 2013. Днес в църквата тук в Поморие се намерих едно малко медальонче, на което пише «Спаси и съхрани». И си го взех, защото реших, че това е едно прекрасно мото. Винаги ми е приятно да се срещам с вас. Приятно ми е да идвам в България. Много обичаме българския народ. Арменците много го уважават. Затова сме много близки народи. Искаме винаги да има мир. Фолклорното изкуство изпраща посланието, че всички народи трябва да живеят в приятелство. Музиката и танца имат способността да събират хората. Това е много специален повод да бъдем тук. Много специален шампионат. Запознахме се с всички колективи и ръководители и това за нас е истински празник. Третото издание на световния шампионат по фолклор World Folk се проведе от 22 август до 1 септември 2013 година. Домакини на шампионата бяха едни от най-красивите български селища на Южното Черноморие – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. Организатори на мащабното музикално събитие са Световната асоциация на фолклорните фестивали САФ, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, Световната фолклорна академия. Сред медийните партньори на Световния шампионат по фолклор World Folk 2013 година беше интернет-телевизията Еврофолк, която излучи наживо всички концертни изпълнения в рамките на шампионата. Широка медийна популярност Световният шампионат получи и чрез редовните дописки в редица други български и чуждестранни печатни и интернет издания, интервюта и репортажи в радиа и телевизии. Официалното откриване на шампионата се проведе на 23 август на сцена Охлюва в прекрасната морска градина на Бургас. Цветя за организаторите бяха изпратени от кмета на община Бургас Димитър Николов. Изключително се радвам, че на сцените на тези хубави градове Бургас, Несебър, Свети Влас и Поморие ще играят и ще се борят едни от най-добрите групи за фолклор в света и нека най-добрия победи, както е традицията. Пожелавам на всички здраве, пожелаваме успехи и нека това, с което дело, с което са се захванали, да прибъде в годините напред. Благодаря ви, живи и здрави да бъдете всички. Позволете ми от името на господин Димитър Николов, кмет на община Бургас, и от свое име да изкажа голямото удоволствие, че отново община Бургас е домакин на световния шампионат по фолклор World Folk 2013 година. Вярвам, че бургаската публика отново с голям интерес и много топло ще приеме всичките танцови и песенни спектакли. На шампионата и на неговите организатори пожелавам успех. Обявявам фолклорния шампионат за официално открит. Благодаря ви! След официалния старт на третия световен шампионат по фолклор World Folk 2013, форумът се превърна в фолклорна палитра, израз на красотата, мъдростта и съвършенството на народното музикално изкуство. Участие в шампионата взеха над 100 вокални групи, танцови състави, инструментални формации, ансамбли и индивидуални изпълнители от 24 държави. На сцените на световния шампионат майсторство и виртуозност показаха представители на България, Абхазия, Армения,
Беларус, Якутия, Монголия, Малайзия, Индонезия, Грузия, Македония, Турция, Хърватия и други държави. Мнозина от участниците в световния шампионат подчертаха огромното значение на приемствеността между поколенията за оцеляването на нациите и запазването на тяхната идентичност. Ние сме група от деца и девойки, които разнасят родопска и тракийска песен и както сами се убедихте, те пеят чудесно и изпълняват своя патриотичен дълг да приемат от дедите си старите народни песни, да ги поемат и да ги предават по-нататък. В Гецово се пее и танцува от колешни времена. И там от малки всички обичат да ходят по сватби, на Мегдана, когато устройваме хора. У нас в Армении фолклор съхраняется. У нас есть молодые. При нас в Армения фолклорът се съхранява. Имаме млади участници, които не спират да идват. И както ние, така и те продължават делото на старите. Ние се радваме за това. Ми работаем с детьми, потому что веками идет наши. Ние работим с деца, защото искаме те да възприемат нашата култура чрез грузинския танц и да я предадат на своите деца и внуци. Като виждам младия, това момиченце, което пееше преди малко, като виждам тие, виждам това, което идва, което расте, зеленината, която тръгва нагоре. Ние вече само можем да им помагаме да правят фолклор. Добре е да се учат на това, особено в нашето училище, където се стараем да представяме този вид танци пред младите хора, да не забравят кои са и откъде идват. Традицията е много важна за идентификацията на един народ. Всеки народ е длъжен да пази своя фолклор, за да запази и своята индивидуалност. Различни в културите и традициите, но единни в стремежа към запознанства и приятелства. Вечерта на приятелството. Така организатори и участници в третия световен шампионат по фолклор World Folk 2013 нарекоха тази среднощна среща помежду си. Тя беше съпътствана с много смях, танци и на здравици. Съпътстващи събития от програмата на третия световен шампионат по фолклор World Folk 2013 бяха и трите самостоятелни концерта на фолклорните групи Далматика и Привлак Радовин, пристигнали от района на Северна Далмация, Хърватия. Феноменът глаголическо, литургично пеене беше представен в църквите Света София и Света Богородица в Несебър и Свети Власий в Свети Влас. Това е нашето традиционно литургическо пеене. То е единствено в Европа. Ние сме единственият народ в Западната католическа църква, който служи по римски обред, но не използва латинския като богослужебен език. Литургия е била римска, католическа. Литургията е римска, католическа, но на славянски език и е написана на глаголица. Пъстър свят. Богатство от облекла, инструменти, реквизит, песни, мелодии и танци. Феерия. Цветна приказка. Изживяване като в магия. Дефилето на участниците в световния шампионат по фолклор World Folk 2013 предизвика заслужено възхищение сред гостите и жителите на Стария Несебър.
археологическата българска съкровищница. Градът музей, разположен на красив полуостров, обвит в романтика и история. Световният шампионат по фолклор има конкурсен характер. Колективите се състезаваха за редица престижни отличия, звания, дипломи, златни, сребърни и бронзови медали в 8 жанрови категории и 2 възрастови групи. Най-добре представилите се състави бяха отличени с номинация «Златен орфей», която им осигури право за участие и в надпреварата за гран-при на шампионата. Журиращата комисия на третия световен шампионат по фолклор беше с председател професор Николай Кравцов, декан на факултета за народни инструменти към Държавния университет за култура и изкуство в Санкт-Петербург, Русия, и членове от България, маестро Георги Янков, музикален специалист, и господин Валентин Хълваджиев, хореограф. Голяма част от номинациите бяха връчени от председателя на журито.
Ние за първи път излизаме на сцената на този световен шампионат по фолклор. Ансамбл съставлен недавно. Ансамбл танцуват всего 6 години. Ансамблът е основан скоро. Танцуваме само от 6 години. Децата посетиха много страни, но на този фестивал, както казах, не за първ път. Каквото можаха, децата дадоха от себе си, за да покажат своето изкуство. У нас програма очень много танци. В програмата си има много танци, разработили сме за сега 12, а на вашия фестивал показваме 5 от тях. Грузинският танц е много труден. В него трябва да вложиш душата си. Ако не го почувстваш с душата си, не можеш да го играеш. Така че всички тези деца са истински грузинци, истински джигити. Те дори на сън танцуват. Чувстваме, че сме шампиони. Освен, че сме шампиони, вълнението е много голямо да притежавам този златен медей, също така златен медал. Какво ви костваше да ги постигнете? Много репетиции. Усилена работа почти всеки ден и резултата е тук. Работим с нашия господин Коста Георгиев и репетициите минават в много усилена работа за това да постигнем успех. Всяка една репетиция я усещаме, все едно сме на сцена тук и гледаме да постигнем най-доброто на 100%. Танца просто навлиза в мене и аз го усещам лично в себе си вътре и като изява на сцена просто показвам това, което моето аз казвам. Като създадено за теб. Да. Сега отговорността беше много по-голяма, беше много така по-напрегнато. Тръгнахте с сребърен медал при нас. Да, тръгваме с сребърен и сега вече всеки път минаваме нагоре-нагоре, но все по-трудно става, което е нормално, конкуренцията е невероятна, но все пак сме доволни. Тези деца, те са невероятни, всички, които са около мен, а и не само, защото ние сме още по-голяма група, те имат невероятно желание за работа, невероятен хъс, непрекъснато искат още и още. Много, много, много приятно. Въобще не ми беше трудно в това отношение. Макар и сме на границата на Шопската и Тракийска област, ние, нашето село, поддържаме всекакви танци от България, пирински танци, Северна България, Дунава, всички от Тракия. Че опече по 2000 човека, но това не значи, че не сме дейни, бурни, балкански темперамент.
Ние идваме за втори път на фестивал от музикални празници Еврофолк. Всъщност не, идваме за трети път. Децата са много щастливи. Това участие за нас, за Турция и за приятелството и мира има голямо значение. Благодаря много. Не мога да опиша чувството, което изпитвам. Историята на този състав започва от 2006 година, когато се създаде тази група. Имаше много трудности, защото в Турция е много трудно да се занимаваш с изкуство. Затова тези деца идват по три пъти седмично и по три часа репетират. В училище също се учат много добре. И такава форма дойдоха тук. Децата танцуват различни народни танци, защото в Турция живеят много народи. Грузинци, турци, черкези, осетинци. Затова децата изпълняват танците на тези народи. Чувстваме дълбоко удовлетворение от това, че успяхме да подарим минути на радост от беларуската музика на българския народ и на всички народи, които днес се бяха събрали на тази чудесна сцена. Оркестърът ни е Камлицкия държавен музикален колеж, лауреата на международни и републикански конкурси. В репертуара на оркестъра влиза произведения на беларуски автори, произведения, които са посветени на нашата история. Также произведения руских, советских. Също така изпълняваме произведения на руски и съветски композитори, чуждестранни класици и други. Имаме много обработки на беларуски песни, танци на беларуски фолклор. Это такие инструменты, как цимбал. Инструментите ни са цимбал, народен беларуски инструмент. Различни ударни народни инструменти. Използваме така наречените жалейки, сламки и други. Таре! О, баба, это юнга мими dengan senang aseng ababa lakinen. Anak pengimni gawa MCT. Таре! First of all, I would like to thanks the our boys and girls here because they have show a good performance during our 2 days of competition. Преди всичко бих искал да благодаря на момичетата и момчетата тук, защото показаха добри изпълнения в шампионата. Тази награда означава много за нас. Ние идваме от много далеч, от Малайзия, и това състезание е много добро за нашите участници. Тази награда означава много за нас. Много се радваме, щастливи сме да я приемем и не мога да опиша точно как се чувствам в момента. Много съм развълнуван. Много щастлив. Танцът, който току-що видяхте, разказва за една принцеса. Принцеса от Малайзия, която отправя молитва към Бог. Втората част на танца е отдаване на благодарност към Бог. Танцът, който показахме вчера, е ритуален танц. Spirit, oh yes. Yeah, spirit. Giving
giving bless. Thank you so much for giving us. Него се разказва за даване на благословия. Това е един вид ритуал и е уникален. Some sort like a ritual dance. Ritual, yeah, a very unique. Очень благодарим всех фолклорного. Ние много благодарим на всички, на журито, на фолклорния шампионат и на всички, които ни подкрепяха. Ансамбъл създан уже 30 лет. Ми били почти весь мир. И у нас есть... Ансамбълът е вече на 30 години. Обиколили сме почти целия свят. Тази година правим юбилей. 30 години. Ансамбле. Нешенк. У нас... Ние сме почти 35 човека, но за съжаление тук сме само солистите на ансамбъла. Съставът ни е и танцов. Танцуем, конечно. Репертуар – это нас древни песни, древни танци. Репертуарът ни се състои от стари песни и танци, които сме наследили през вековете от нашите деди. Като цяло, песните и танците ни са от Западна Армения, където са живели предците ни. Изключително много сме доволни. Накрая на фестивала разбрах, че между най-добрите състави ще се избере най-добре. Ще се надявате ли за голямата награда? Надяваме се да я получим. 2009 година участвахме в Приморско. 2010 година Несебър, Еврофолк. Там записахме и клип с вашия колектив. Много добър клип стана. 2011 година участвахме в Първи световен шампионат. Там имаме златен медал. И тази година ние четвъртото участие. Смятам, сме изключително много доволни от тези четири участия, които имаме при вас. Триуманистът е първата репетиция, първото събиране е ноември 2004 година. 2005 година записахме първите 7 песни. Сега вече имаме някъде 12-13 песни записани. Не сме издали диск, но заедно с така доброто отношение на общината смятаме, че и това ще се случи. Тези отличия са
голяма награда, голямо призвание за това, че ние работим, трудим се. Когато наградите са ни дадени от професор, който е от друга националност, значи и то наша братска държава славянска, това много не радва. Значи той е хванал тънкия момент, оценила правилно нашите песни, които са родопски и примерно доспадската песен като основна, която изпълняваме и пеем. Благодарим на журито за тази точна оценка. Какво изпитвате, когато сте на сцената с всички тези хора около себе? Ами освен голяма радост и голяма отговорност. И пак искам да благодаря на всички тях, да са живи и здрави, да на подкрепят в нашата читалищна дейност, така, защото без тях не можем. А пък по-младите са вече нашето бъдеще. Поздрави на целия български народ от Хърватска. Ние идваме на вашето море от друго море, Адриатическо. Ми сме из два места, два села, два места. Едно на острово, едно на край, на бряг. Съставът ни е от две населени места. Едното е разположено на остров, а другото на брега. Показваме два типа култура. Тази на овчарите и тази на рибарите. Чрез любовни истории за една мома от селото на овчарите и за една от селото на рибарите. Моме чобанице, ке чуват овце, и друге моме рибарице от мора. И чрез това сме представили различни типове пеене. Островно пеене и планинско пеене. Това са различни стилове пеене. На старобалкански и старомедитерански с особено далматическо звучение. И ето, спечелихме златен медал. Благодаря! Делуємо 15 година и у 15... Съставът ни съществува от 15 години и през тези 15 години ние съхраняваме и обновяваме стари напеви от преди 1000 години, когато се е използвал старият двуглас. Точно това се опитваме да покажем тук и се надяваме да сте доволни. Специфичното на това пеене е, че го изпълняваме от сърце и без хореография. Това е изворен на хърватски фолклор, такъв какъвто са ни го предали нашите дядовци и баби. Радвате ли се на тази награда? Абсолютно да се радуем. Изключително много се радвам. Това е една голяма награда за нас. По този начин ние оправдаваме двата дни път. Показахме ви нашата култура и се надявам да сме успели да ви покажем богатството на Хърватска и нейните особености. Вярвам, че пак ще дойдем. Благодарим. Довиждане. We'll be right back.
благодарю жюри и болгарский народ за наши, за ихние оценки на наше выступление. Аз благодаря на журито и на българския народ за оценките, които дадоха на нашите изпълнения. Желая дълголетие на този фестивал. Нека всички се радват, а световният фолклор да остава винаги на най-високо ниво. Ето наш състав из Армении. Този състав е от Армения. Той представя всички региони на Армения. Участниците му са победители на национален конкурс, в който са заели първи, втори и трети места и идват от всички региони на страната. Конкурсът беше организиран от нашата фондация, чийто ръководител и директор е госпожа Сусана Багдасарян. Наш репертуар в основном създался из фольклорных песен армянских и ашухских и гусанских песен. Тоест ашух и гусан это есть. Нашият репертуар основно се състои от армянски фолклорни песни, ашухски и гусански песни. Ашувите и гусаните са народни композитори, които през 18 и 19 век съчиняват музиката и текста на песните. Младите хора с удоволствие изпълняват тези песни. Винаги носят националния фолклор в душите си и го показват на целия свят. Това е нашият пример. Такую радост ми чувствуем. Отчас вся Абхазия. Изпитваме огромна радост. Сега цяла Абхазия ще се радва. Такива подаръци и награди се връщаме в Абхазия. От Абхазии огромный привет. Много поздрави от Абхазия. Много сме благодарни, че България ни прие толкова топ. Колективът ни се състои от 12 момичета. Те всички се представят и като солистки, като едновременно свирят и пеят. Имаме абхазски народни инструменти. Даул, ахма, аюма, абхарца, ачамгур, ахапкап. Този ансамбъл е на 35 години. Сухуми это очень старинный город. Сухуми е много стар град. Той е столица на нашата република Абхазия, призната република. Ние се гордеем с това. А утре, 26 август, се навършват 5 години от обявяването на независимостта на Абхазия. Какво означава всичко това за вас? Означава много отговорност и естествено много работа. Състава го създадахме миналата година, септември месец. Тогава за първи път събрахме и целта беше така да се занимаваме повече с фолклорни хора, но нивото на участниците, както забелязахте, е така високо и затова те ни се задоволиха с фолклорните хора. Почнаха да проявяват така усет към танците, обработката и затова почнахме да правим обработени танци. Първата вечер се представихме с тракийска суита под формата на български ритми, нали, обявена.
а тази вечер се представихме с Шопска свита. Как се чувствате в този момент? Много бавно, да ви кажа. Много бавно. Аз бях поканен от господин Калоян. Много добре се чувствам. Бях поканен от господин Калоян Николов на фестивала тук и след като бяхме на турне в Турция, дойдохме в Несебър и Поморие и се представихме добре. Културно метничка за душа Охиянка от Охрид е... Има, значи, ова е 7-ма година. През 7 години се... Организирахме... Културното дружество Охридянка от Охрид е на 7 години. Направихме регистрацията си в Централния регистър на Македония. Вече 7-ма година и ние в Охрид също посрещаме чужденци. Репертуарите исто така ни са добри, имаме све нови сплетови. Репертуарът ни е добър, постоянно имаме нови танци и така се развиваме. Охрид е хубав град. Охрид е хубав град, прекрасен, имаме езеро. Съставът ни се състои от 11 човека жени. Народният ни ансамбъл се казва Дегали. Пеем от 20 години. Днес ние показахме нашите национални фолклорни жанрове. Те са 7 на брой. Показахме ритуала на националния ни празник Саха, свирихме на инструмента комус и като цяло показахме всички 7 жанра на нашия фолклор. Това е празник, свързан с посрещането на лятното слънцестояние на очистването. Нещо като якутска нова година. Ние имаме много сурова, дълга зима. Както сигурно знаете всички, при нас има вечен студ и мраз. Каним всички на гости на полюса, както може да се каже. И ние тук си удължихме лятото. Много е хубаво, на нас много ни хареса. Групата е сформирана през 2006 година и сме имали участие на много събития в Европа и различни азиатски държави. Името на този инструмент е конска глава и се използва в страната ни от хилядолетия. Ние изпълняваме фолклорна музика, но и собствени композиции, както и обработен фолклор. Групата изпълнява също така много творби на професионални композитори от Монголия.
Представихме пред вас два типа монголски народни танци. Единият се нарича мускетари, а другият билче. Вторият е традиционен и произхожда от западната част на Монголия. Историята на нашите костюми започва преди 2200 години. Имаме много богати традиции в областта на костюмите. Монголия създава първата империя в света и историята на нашите костюми и традиции датира много отдавна. Историята на монголската столица започва от древни времена и е основана от древните крале на Монголия. Улан-Батор има история в продължение на 3000 години. Perempuan itu sama derajatnya Edan lebih kuat dari lelaki. We are all very, very happy. Thanks to Bulgarian. Thanks to Poker. Много сме щастливи от наградата. Благодаря България. Благодаря на всички хора. Ще се постараем да дойдем в България отново следващата година. Участието ни в шампионата е полезен опит за нас. В същото време е шоу, но и селекция. Прослушване пред жури. Костюмите ни се състоят от Kembang. And this is Amprok. And Selendang. Инструментите, които имаме, са кендан, гонг, кетрек, ребаб и бонанг. Бонанг. И then percussion. Джакарта е красив град. Всички хора от цялата държава идват в Джакарта. Come to Jakarta. Enjoy Jakarta. Изключително сме горди за златния медал и за статуетката и благодаря на всички танцори и танцорки, които взеха участие за труда, която положиха за представянето ни в Несебър. Състава в този си вид е създаден 2007 година, но традиция е в Бабок да има танцови състави през 60-те години и хората, които са тук, някои от тях са играли като деца. След това са продължили в Силистра да танцуват. Репертуарът е от нашата фолклорна област. Стари хора, ръченика, данец, има женска ръченица, право хоро опас и ръка имаме, подготвяме. Все от нашия край. Стари хора от нашия село, от Баба.
равно сметката от работата на журито на третия световен шампионат по фолклор World Folk 2013. 100 фолклорни колектива, 19 номинации. Всеки от номинираните състави получи право за участие в повторната селекция, която определи реда на класирането. По регламент, колективът събрал най-висок бал по 4-те критерия – качество, степен на сложност, сценично поведение и визия, получава голямата награда «Златен Орфей» и титлата «Абсолютен световен шампион по фолклор» за 2013 година, както и паричната премия от 1000 евро, осигурени от организаторите. Оценките на журито, валидни за класиране в световната ранглиста, бяха обявени на 31 август на официална церемония в Амфитеатър Арена, град Свети Влас. Гости в тази последна вечер от програмата на третия световен шампионат по фолклор World Folk 2013 бяха негово превъзходителство посланникът на Индонезия, господин Бунян Саптомо и неговата съпруга, госпожа Алма Любич, временно изпълняваща длъжността посланник на Република Хърватия и почетния консул на Република Армения в България, Ехиазър Озунян. Първи бяха връчени специалните награди за сложност на изпълненията, за качество, за визия, за сценично поведение, за автентично звучене, награда на публиката, награда за най-малки номинирани участници, награда на интернет-телевизия Еврофолк, награда на Световната фолклорна академия, на Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF и на Световната асоциация на фолклорните фестивали SAF. След връчването на специалните награди бяха оповестени и имената на колективите, заели трето, второ и първо място на шампионата. Третото място е за детският танцов ансамбъл от Каболети, Грузия. Съставът получава бронзовия медал на шампионата. Бронзовия орфей ще връчи господин Калоян Николов, президент на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Второто място на световния шампионат по фолклор World Folk 2013 е за фолклорният ансамбъл на Джакарта, Индонезия. Съставът получава сребърния медал на шампионата и сребърния орфей. Обявим първото място на световния шампионат по фолклор World Folk 2013 с 35,67 точки. Печели го фолклорен ансамбъл Домок от Улан-Батор, Монголия. Съставът получава златния медал на шампионата и титлата Абсолютен световен шампион за 2013 година. Аплодисменти за Монголия! И чека на победителите. Индрага Бухомуст. Специален, много специален поздрав от цялото си сърце и от всеки член на монголската група към всички вас. Сега вали. Нека дъждът на благоденствието и благополучието се изсипе над всички вас и над цялата българска земя. Така както щастието от получаването на тази специална награда се изсипва върху нас като дъжд.
огромни поздравления и благодарности към организаторите на този фестивал, както и към всички участници в този конкурс. След церемонията по връчването на наградите, президентът на Световната асоциация на фолклорните фестивали САФ, господин Калоян Николов, закри официално третия световен шампионат по фолклор World Folk 2013. Искам да поздравя всички и победители, и всички участници, да им пожелая здраве. Надявам се, че следващото издание на световния шампионат също ще привлече и не такива добри колективи от целия свят. Обявявам третото издание на световния шампионат по фолклор за закрит. Да ви е честито! Финалните штрихи на третия световен шампионат по фолклор World Folk 2013 допълниха и самите участници. Мнозина от тях споделиха своите впечатления от шампионата и от пребиваването си в България. Очень нам понравилось. Много ни хареса шампионатът. Той много ни мобилизира и всички с вълнение чакахме този момент. Ние видяхме това, което очаквахме, дори повече. Видяхме различни националности, култури, фолклор. Много ни хареса. Страхотна публика, страхотно темпераментно, страхотно настроение, черноморско, невероятен град на север. Всичко е в приказките. За пръв път сме в България и имаме много добри впечатления. Хареса ни българското слънце, българското море. Особено ни харесаха хората, прекрасни, отзивчиви, усмихнати. Това не радва нас. Вашата организация, доброто посрещане. Благодарим ви! Земята и фолклора. Те са наследство, но и дълг. Отговорност пред бъдещето и пред следващите поколения. Стремежът е децата да приемат в чист вид своите национални песни, танци, музика и обичаи. Дължим им го, защото единствено така, познавайки своята култура, те ще бъдат толерантни и към другите. Третият световен шампионат по фолклор World Folk 2013 допринесе за успеха на това дело. Но идеята остава и тя ще бъде продължена и от следващите издания на музикалния форум. Ще се завърнат ли за нови изяви участниците в шампионата? Препоръчвам на всички да идват тук на това място. То е божествено. Сигурно ще дойдем за четвърти път и ще станем шампиони. Надяваме се, че ще можем да се върнем тук отново следващата година за следващото издание на световния шампионат. Много доволни си заминаваме за вкъщи. Благодарим за гостоприемството. Всяка година ще участваме във вашия хубав фестивал. Успех в организирането на фестивалите, да се умножават и да бъдат успешни.